потвърди стражата. Затова и ние ще събираме и ще прочетем тази обща молитвичка. Тя е една единствена молитва. В началото ще кажем Господната молитва Отче наш, тъй като Господ ни уверява, че там, където сме се събрали двама или трима в Негово име, Христово име, Той е между нас. И каквото поискаме в молитва, гласи Словото Божие, да вярваме, че ще ни бъде дадено. Много ми хареса жеста, който направи преди година нашият викарен епископ Макари, епископ Главиницки, в деня на 15 или в навечерието на учебната година, покани децата да минете напред, което аз също и сега ви поканвам, който може, който е малък, да стои в обятията на родителите, но понеже молитвата касае вас, децата, наистина да се изправим за 3 минутки, дечицата, да прочетем тази обща молитвичка. Както беше миналата година, да. Аз понеже паралелно тогава филмирах службата и толкова ми беше умилително епископа лице в лице с дечицата. В името на Отец, благочестието, духа на Твоя страх, отвори ума им, за да възприемат силата на Твоя закон и с успех да изучават добрите и полезни науки. Избави ги от всяка вражеска зла умисъл, запази ги твърдо в православната вяра, душевна чистота и целомъдрие, насочи волята им към изпълняване на Твоите святи заповеди и придобиване на добри и полезни навици. И така, подготвени чрез Твоята премъдрост и като преуспява в добродетелния живот и полезното знание, да бъдат носители на Твоето учение, да поживеят в мир, радост и всяко благополучие и да се удостоят да станат наследници на Твоето вечно царство. Предлагам накрая с многолетие да завършим. Благодействени ни. Бих искала да се обърна към представителите на Българската православна църква. Отче, беше наистина вдъхновяващо това, което направихте и аз си го пожелавам да бъде част от началото и процеса на всяка учебна година във всяко българско кътче. Ваше превъзходителство, уважаема госпожо Кула, уважаеми колеги от други български общини, скъпи учители, родители и най-вече мили ученици. За мен наистина е огромна чест и изключително голямо вълнение да се преживея началото на вашата учебна година. Не знам дали може да усетите трепата, който аз усещам, но аз със сигурност мога да усетя вълнението и вълшебството на този момент, в който ние сме заедно с вас. Наистина е огромно удоволствие да усетя българския дух, българският стремеж към знание, към откривателство и силата на спомоществователството, което тук обществото показва, за да може това, което вие правите, да бъде един истински заряд за бъдещето поколение. Не знам дали усещате, уважаеми учители, уважаеми спомоществователи, родители, мили деца, но вие наистина сте част от истинско чудо. Защото няма да кажа нещо, което до сега не е казвано, но вие наистина трябва да се гордеете. Учителите, които позволявате на тези деца да откриват пътя на знанието, да откриват ценностите и историята на българщината и да обогатяват своите познания, защото само така може да растат като истински достойни хора, без значение къде и в коя точка на света се намират. Скъпи родители, вие правите подвиг, защото вие давате своята подкрепа, своята опора не само на децата, но и на това, което се случва в това училище, което всъщност се радва на стожерската подкрепа на българският посланник. И мисля, че вълнението, което той излъчва, е знак за това, че това, което всички вие правите, е правилното нещо. Мили деца, на вас само можем да ви дадем обещание, че това, което получавате като подкрепа, е много малко от това, което заслужавате. Защото може би всички ние ви дължим много още, но аз знам, че когато се борите за знание, когато се борите за това
да ходите много повече, отколкото всички деца на училище. Всъщност, вие сте вече едни успели млади хора, които ще продължат започнатото дело. А това, което ни свърза, нас, Габрово, сигурно многото се питате, защо пък точно Габрово и защо точно българското училище, което носи прекрасното име на Йордан Йовков. Всъщност, да, така е. Българщината и талантът на хората, които работят в община Габрово, и тук сега искам да поканя госпожа Йосифова да дойде с мен. Тя е една скромна дама, но която всъщност носи в сърцето си и с делата си прави така, че инициативата "Приемиме на село" вече да излиза отвъд границите на България. И аз съм много щастлива, че това, което успях да видя това лято, е всъщност един истински заряд за потенциала на, ще кажа, нашата инициатива, но не просто само габровска инициатива, а на тази, която свързва българските училища в Румъния с нашите деца, както от Габрово, така и от други части на България. Преживяванията, вярвам, че вече са споделени от вашите, наши деца. Много ще се радвам още от следващата година да се радваме на още по-голям интерес и ние обещаваме, че ще подготвим още много интересни преживявания. Но всъщност ние сме се събрали тук, за да дадем начало на едно наистина вълнуващо пътешествие в учебната година за вас, мили деца, за вас, скъпи учители, и за вас, разбира се, развълнувани родители. Аз от сърце ви пожелавам от името на всички габровци да бъдете здрави, да не забравяте да се усмихвате, да търсите винаги интересните неща, да откривате с интерес нови предизвикателства и най-вече да не забравяте, че освен знанието, освен прочетените книги, освен новите умения, дали ще бъдат в спорт, в култура или в други занимания, има нещо много важно, което нито един изкуствен интелект няма да замени. И то е шансът и възможността и качеството ни да бъдем общност, да бъдем приятели и да правим добри дела. Аз ви пожелавам от сърце всеки ден, всяка сутрин и всяка вечер да следваме думите, изречени от Отчето, да слушаме учителите, понякога да ги предизвикваме с трудни въпроси и да радваме родителите, които ще дадат всичко, за да може светът на децата да бъде наистина красив и обсипан с добри възможности. На добър час и благодаря за наистина изключителният миг, в който ние можем да бъдем с вас. А може би сега госпожа Йосифова, само с едно изречение, ще каже нещо, което аз няма как да кажа, защото тя е човекът, който стои, а ние зад нея, за да може инициативата "Приемиме на село" да бъде част от светът на младите хора. Здравейте от мен. Така, аз се появих много изненадващо отпред, но пък държа нещо в ръцете си, което ще искам да подаря на вашето училище. Това е един много скромен колаж с снимки от "Приемиме на село" през тази година, където гостуваха вашите деца. И за това се обръщам към вас, родители. Надявам се, че тези деца, които бяха мънички тази година, не можаха да дойдат на "Приемиме на село", нека някъде да сложите този скромен колаж във вашето училище. Заповядайте, госпожо Кула. Просто да ви кажа, че ви очакваме и наистина ще се радваме всяко едно дете от това училище да дойде някоя година при нас в "Приемиме на село", защото е невероятно това, което се случва между нашите деца от Габрово и между
тези български деца, живеещи тук в Румъния. На добър час през новата учебна година! И ние благодарим за честа, за това, че сте с нас. Община Габрово са ни донесли. За мен остана по-лесната част. Госпожа Христова каза всичко. Но все пак, уважаваме господин посланник Радко Влайков, извинявам се. Да. Уважаема госпожо Христова, кмет на община Габрово, уважаема госпожо Кула, уважаеми преподаватели, отец Кирил, дами и господа, родители, скъпи съграждани, уважаеми ученици. Изключително ми е приятно от името на господин Пенчо Милков, кмет на община Русе, да ви приветствам с началото на учебната година, да ви пожелая много здраве, най-вече много радост и успехи при усвояването на знанията. А те неминуемо ще бъдат усвоени, имайки предвид това, което видях като материална база и това, което видях и говорихме с вашите преподаватели. По традиция, уважаема госпожо Кула, по традиция на първия учебен ден се дават цветя. Ето ви китка от град Русе, свежи цветя за началото на учебната година. Да. Уважаемите преподаватели, подаръци, свързани с учебната работа, с материали, които можете да използвате за преработата с вашите ученици. Още при влизането на входа видях така кътче от България. Украсено е с бяло-зелено-червено балони. Виждам обстановка, виждам хубави класни стаи, виждам всички предпоставки за една успешна учебна година. Виждам и желанието на учениците и интереса, с който те наблюдават откриването. Така че, още веднъж искам да пожелая на всички много здраве, най-вече здраве, много творчески успехи и с лекота да усвоявате знанията, които вашите преподаватели ще ви предоставят. На добър час! Благодаря, господин Димитров. И накрая, но не и по важност, посланник Радко Влайков. Уважаема госпожо кмет на Габрово, уважаема Таня, уважаеми господин Димитров, уважаеми преподаватели, нарочно казах Таня, госпожо кмет. Не беше случайно, бърнах се официално, уважаема госпожо кмет, уважаема Таня, аз знам, че се казва Таня. Казах го, защото след малко ще стане нещо. Благодаря ви за корекцията. Нормално за един учител, разбира се, прави поправки и да коригира. Уважаеми родители, скъпи деца, може би най-търсеното през последните дни, от най-търсения адрес в интернет на времето в Буковеша, Българското посолство и неделното училище Йордан Йовков. Ние бяхме истински притеснени, виждайки прогнозата преди 2-3 дни, виждайки прогнозата и днес на обед. Аз тук искам да се съглася с Люсин Огнян Илиев, с благодарността към отец Кирил, че той помогна за това времето да бъде добро, но нека да допълним нашия принос. Ние безкрайно се вълнувахме, защото искахме, както винаги, откриването да бъде тук, да бъдем заедно, след малко децата да се веселят, да бъде точно тази атмосфера, която вече обичаме и която така през последните 3 години, както съм тук, както си надявам вие тук, сме успели да я пресъздадем и аз мисля, че всички вие я харесвате. Не мога да допълня нищо към това, което към приветствените слова на министъра на външните работи, Георги Георгиев. Напълно се присъединявам към всяка една оценка. Така и друг път съм се обръщал с подобни послания за значението на тези училища за връзката с родината. Така че безкрайно се присъединявам към думите на моя министър. Уважаема госпожо кмет Таня Христова, за да бъдем учителите коректни,
Аз малко ви се сърдам, защото вие казахте 90 на 100 от това, което имате в сърцето, душата си да ви кажа. Вие го казахте по същия такъв емоционален начин. Искам специално да ви благодаря, първо, че сте тук. Второ, за всичко това, което вие и вашия екип правите за нашите деца и бих казал, което ще правите и за напред. Инициативата Приемиме на село миналата година, когато така се запознахме с тази инициатива за възможността нашите деца да участват, ние бяхме леко притеснени. Не знаехме кое как ще бъде организирано, дали всичко ще е наред, дали децата ще се чувстват добре. Още миналата година децата, доколкото знам, така бяха информирани непрекъснато, не искаха да си тръгнат. Тази година децата, които отидоха, също се чувстваха прекрасно. Убеден съм, точно както и вие казахте, че малки, някои от децата са били до сега малки, вече ще пораснат до година живот и здраве, да имаме още деца, които вие изразихте днес готовност да ги приемете. Дори днес с госпожа кмета разговаряхме за това, че отдалече ще се създаде необходимата организация, още в рамките на тази година, да се знаят периодите, за да може отдалече родителите, които биха желали децата им да отидат, да могат да си планират годишните отпуски през лятото. Това е една чудесна възможност организацията да започне от тази година. Искрена благодарност за това, което правите. Искрена благодарност, разбира се, и за другите инициативи, които с вас днес бяхме в общината Букурещ, които предстои да реализираме заедно. Искрена благодарност за връзките между музея на селото в Букурещ и етнографския комплекс Етера. Това са много естествени връзки. Изобщо хората, които тук живеят по-дълго в Букурещ, прекрасно знаят прекрасно знаят комплекса Габърбени, прекрасно знаят за ролята на Габърбени в изграждане на Букурещ през средата на 19 век. Прекрасно знаят и ролята и по-скоро ще разберат, надяваме се след така сравнително кратко време на Никола Василиян в този период. Изобщо много се радвам, че сте сред нас. Както виждате, непрекъснато нещо много се случва, освен традиционното присъствие на община Русе и на областната управа на Русе. Днес вече имаме и кмета лично на община Габрово. И т.е. тези така хубави послания и тези хубави изпомени, които имахме и планове, които градим за напред. Тази година, както винаги, имаме нещо ново. Новото са климатиците в тази стая. Искам специално да се обърна към няколко пъти. Вие споменахте и аз така с благодарност към нашите обществователи, спонсори, които направиха възможно това, което в момента вие го знаете още от закриването на учебната година, но мога да изкажа едно предупреждение, че следващия път, когато се съберем тук, може би и преди закриването на учебната година, но на закриването специално на учебната година, трябва да помислим за организацията тук, кой къде да седне, защото тревата вече няма да изглежда така, а ще бъде по много така по-добър начин, по-представителен за всички нас ще бъде хубаво и съответно с една ирикационна система, която е характерна на много места в Букурещ, улици и така нататък. Така че аз още веднъж искам сърдечно да благодаря на нашите обществователи, на нашите спонсори, които правят възможно всички тези преобразования. Не искам повече да говоря. Единственото, което ще кажа, че се чувствам отново щастлив, така както през последните 3 години на всяко едно откриване и закриване на учебната година. Всеки следващ път аз виждам повече и повече емоции, виждам повече и повече желание на децата да дойдат. И това, което си мислех, докато слушах къде, гледам ги децата, почти всички ги познавам и по имена, и както физиономия, и родителите, естествено. Но просто както винаги се казва, колко е пораснало това дете, но ние родителите, ние си знаем какво се вижда. Това бързо порастване. И като отстрани нещата изглеждат по един начин, но вкъщи си всички знаем, че е друго и че децата за нас, покрай грижите, ние не забелязваме как порастват. Уверявам ви,
скъпи родители, тези дечица през последните 3 години, те наистина пораснаха. Пораснаха не само физически, а досега са с нашето училище, с преподавателите, с възможността да бъдат по-близко до България, а ги направи много по-големи. И според мен така им залага и за напред да станат още по-големи. Едно изречение, освен образованието, което дават нашите преподаватели на децата, всеки нормален учител, те допринасят и за възпитанието на децата. Училището, аз лично винаги съм си мислил каква огромна роля играе училището за възпитанието на децата, освен, разбира се, семейството. Така че мисля, че в Българското неделно училище в Букурещ целият този прекрасен учителски състав има много сериозен принос за възпитанието на нашите деца. Да допринасят, да подкрепят това, което вие правите вкъщи. Те, разбира се, с инструментите, с които разполагат преподавателите, да ги допълват и да правят нашите деца прекрасни. И разбира се, накрая, както винаги, моята благодарност ще бъде най-вече към учителите, към родителите, най-вече към родителите, защото всеки път казвам, извинявайте, но ще повторя отново, геройство е децата да бъдат през деня в румънското и международното училище, в което учат, и след това да дойдат тук през целия, както спомена през целия трафик на Букурещ и задръствания. И приноса за това е на вас, родителите. Не само като логистика, и като отношение към децата, вие самите да им предложите възможността за училището, а когато дойдат в училището, те вече харесват нещата и са тук и благодарение на нашите преподаватели. Надявам се тази учебна година, както всяка следваща, повтарям през последните 3 години, откакто сме тук, да бъде отново много успешна и да я закрием по достойния начин, с отлични резултати и с едни пораснали, прекрасни, възпитани българчета. Благодаря ви и на добър